Bogorodice Dievo, radujся, Марие. Добър ден, драги зрители, на първото православно предаване православни светулки с участието на ученици в много училища в Бургас. Това са основно училище Елин Пелин, учениците от СОУ Константин Петканов, град Бургас, сборна група от 3 и 4 клас. Във всяко предаване те ще бъдат гости. Целта ни е, който желае да се запише в часовете по религия, във всички бургаски училища, в региона, в цяла България, нашите български дечица да повярват, да бъдат едни достойни ученици, да се гордеят и директорите, и учителите, и родителите. Всички да се гордеем с тях, да вършим заедно добри дела, да се научим на учението Господне, на житията на светците и как и какви добри дела да вършим. На 20 този месец, февруари, отбелязваме неделята на Блудния син, втора от подготвителните седмици за Пасха и Великия пост и Възкресение Христово. На литургията се чете от Коринтяни и от Евангелието от Лука следния текст. И станата отиде при баща си, и когато беше още далеч, видя го баща му и му домиля, и като се затече, хвърли се на шията му и го обцелува. А синът му рече: татко, съгреших против небето и пред тебе, и не съм вече достоен да се нарека твой син. А бащата рече на слугите си: изнесете най-хубавата премяна и го облечете, и дайте пръстен на ръката му, и обуща на нозете, па докарайте и заколете огоеното теле. Нека ядем и се веселим. Защото той е мой син, мъртъв беше и оживя, изгубен беше и се намери. Ние, родители, учители, директори, майки и бащи, трябва да подкрепим децата си още от малки, да вършат добрини, да не съгрешават, да не лъжат, да не крадат, да не се бият в училищата, а да си помагат, да бъдат добри ученици. Това предаване е както за ученици, така и за всички вас, мили родители. Пуснете децата си в часа по вероучение, православие, религия, православие, наблягам, защото в православието там е истината. Защото Бог даде толкова православни светци, от които ние да се възхищаваме и да подражаваме на техните добри дела. Защото само Той е безгрешен. Ето днес се записаха в час по религия от 3 клас в училище Елин Пелин в квартал Меден рудник 2 ученици по средата на годината. Те възхитени от това какво се изучава, как посещаваме църкви, манастири, как разговаряме за нормалните човешки житейски проблеми. Как ние се радваме, ние се веселим също, освен че записваме старателно уроците си. Ние също правим табла, на които табла упоменаваме всеки какво добро дело е извършил през изминалата седмица. Всички ние, които имаме дарба, и развиваме заедно. Един умее да пише стихове, друг да пее, православни песнопения. А сега бих искала Симона Богданова да каже един православен стих, който е от моята първа стихосбирка, наречена Вяра, надежда, любов и мъдрост, която я издадох за слава Божия и в почет на моя покоен баща Димитър. На мама. Добре ли си, мамо? Дойдох да те видя. Станала рано, облякла най-прекрасна премяна. На теб да ти хареса. Ти не ме чуваш. Вече добре, мамо. Твоя слух е вече отслабнал, но в сърцето ти обично няма промяна. Ти не ме виждаш вече добре, мамо. Твоите очи са вече едва виждащи, но все така умни и красиви. Ти не си вече учителка, мамо.
Твоите нежни ръце, които ме учиха букви да пиша, сега са ръце на работничка. Напукани пръсти, ръце на вдовица. Добре ли си, мамо? Дойдох да те видя. Обичам те, благослови ме и Бог да те пази. Бих искала да похваля един от учениците си, Кристиян, който ще участва в конкурс за доброто, организиран от читалище в град Сливен. Този наш съученик написа стих, който ще помоля да прочете. Той има дарба, както имат дарба Десислава, Ева, да пеят, да пишат стихове. Също така Симона Богданова има дарба да пише стихове от СОУ Константин Петканов, както и Мария Магдалена от СОУ Петко Росен. Да чуем сега Кристиян. Когато човек е в беда, направи му добрина. Доброто не знае почивка. Доброто се прави с усмивка. Той е думата блага. След него не търси облага. Всеки обича добро да получава, но трябва да може и да дава. Доброто ще направи по-добър света. С него ще ти е хубав деня. То е дар от небесата, с който ще повярваш в чудесата. Да отговорим на въпроса за какво се молим. Така че това е въпрос ми към всички вас. Един по един. Може би благодарим на Бога, може би се молим за прошка, може би някой от вас е съгрешил в нещо. За какво се покайваме? Някой от вас може би нещо е съгрешил спрямо родител. Отива ли да прегърне майка си, баща си и да каже: мамо, татко, извинявайте, простете ми, аз съгреших. Ние се молим, както каза госпожата, за много здраве. Молим се също, за да може всички наши съученици да започнат да вярват в Бог. Искам да кажа, че